Здравейте, приятели! Аз се казвам Андон Митов. И искам сега да покажа моята игра Cyborgs The Light, разработена от мен и от моят съученик Иван Васил Генев. Тази игра е все още в развитие. Това, което ще ви покажа, са най-основните неща. Нека започнем с Maze Level. Както виждате, това е Maze Level. В Maze Level е генериран лабиринт на случайен принцип. Както виждате, може да скачаме на стени. Сега, виждате, че модела може да тича. Може да тича надясно, наляво, да ходи назад, да завива надясно и да завива наляво. И така завършвам моят туториал.